Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Денислав Михайлов се интересува от това какво представлява зоната, в която пилотите поставят краката си при педалите. Има ли меки части, има ли случаи, в които пилотите да се оплакват от неудобство? Изобщо, тъй като тази зона наистина е невидима, как точно е конструирана тя. Ние сме се опитвали с нашия фотограф Люба Сенов два пъти да направим снимки точно на тази зона, но и в двата случая просто нямахме шанс да успее той с фотоапарата да надникне, за да покажем педалите, вулана и изобщо как е устроен кокпита в предната си част. По принцип има някои меки елементи, които да не позволяват на вибрациите да увреждат в някаква степен части от тялото на пилота, защото често пъти всичко е направено абсолютно на ръба на възможните размери. По някой път пилоти с по-големи номера на уловките просто не могат да намерят своето място в кокпити, които са конструирани за пилоти, които примерно са с по-малки размери и при всички случаи. Това е много интересна тема. В Баку говорихме с Естебан Окон и той разказа, че изпитва много сериозни затруднения, например, в симулатора на Мерцедес, защото той е учковата на Мерцедес, пилот, който често работи в симулатора на Мерцедес. Знаете, че той прави изследвания за самия отбор на Мерцедес, но тъй като е по-висок, в крайна сметка симулаторът е много по-удобен за Бота, за Хамилтън, за Росберг преди, но не е удобен за него, той изпитва дискомфорт. И в случай, че един ден стане пилот на Мерцедес, той се надява това да се случи, за конструкторите ще стане пък по-сложно да променят кокпита, разстоянието, което вътре заемат педалите, начина по който са конфигурирани те, така че да му е удобно. Подобно нещо има в Red Bull, защото примерно Дани Рикьярдо е малко по-висок. Но като цяло всичко винаги така се конструира месеци наред. Знаете, че самата седалка се отлива по анатомията на пилота. Всичко се прави максимално комфортно, за да не изпитва той никакви неудобства в рамките на 2 часа състезание. Като цяло обаче се търсят пилоти във всеки един от отборите с сравнително нисък кръст, с ниско тегло, за да може да се балансират масите по-добре. Знаете, че сега това ще се промени от следващата година и така нататък, но е много важно пилота да се чувства добре, чисто физически в автомобила. А тези пространства са изключително малки, за да може аеродинамиката да работи по-добре, колкото е по-тесен кокпита, толкова по-добри потоци могат да се образуват и така нататък. Но в крайна сметка, да, всичко се оформя по някакъв начин, който да не създава никакви болезнена среда на пилотите. Имало е случаи, разбира се, в които и това се случва, особено в миналото. Сега модерната Формула 1 в крайна сметка не позволява толкова, как да кажа, агресивно отношение към пилотите, но в миналото пилоти с разранени колене, ръце и така нататък, лакти, често пъти можеше да бъдат видени в Формула 1. Така с тази среда, много е тясна, много е специфична. В крайна сметка самите педали като големина, като ход също се избират според желанието на пилота, но за съжаление много, много малко информация достига до нас за конфигурирането на всеки един от автомобилите, което е различно. Вуланите, колкото и да са близки, също се правят според изискванията на пилотите. Примерно Ботас и Льюис Хамилтън имат съвсем така малки разлики, но различно разположение на бутоните, така както на единия, на другия да бъде по-удобно. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.